Дворът на Смолянското средно училище Свети Свети Кирил и Методий не е ремонтиран от повече от 20 години. Спортна площадка има, но и тя е в лошо състояние. Директорката Русица Шехова е благодарна на общината за помощта при изготвянето на проекта. Пратиха целият строителен състав, за да направим едно солидно КСС, да устойностим дейности, защото двора наистина е в много тежко състояние. Да направим спортна площадка, но заедно с това да се реши и проблема с денивилация, хлътнали вече от годините шахти, канали, да се обезводни, нали, да се направят наклоните. Новата площадка ще е със специализирана спортна настилка. Освен това ще се ремонтират и оградите. Да се осигури така двора, че да няма никакъв риск децата да попаднат на улицата случайно и да предизвикаме инцидент. Средствата в размер на близо 170 000 лева вече са отпуснати на общината и ремонтът скоро ще започне.